клещите за нитове се използват за механично свързване на различни материали помежду им. Най-често се използват при работа с ламарина. Нитът е специален вид крепежен елемент за едностранно приложение, т.е. когато имаме достъп само от едната страна на материала. Той се състои от глава и опашка, която при поставянето деформира тялото на нита и след това се отчупва. В комплекта са включени 100 нита с 4 различни диаметри. Преди поставянето им трябва първо да се пробие отвор в ламарините, които ще се съединяват. След това нитът се поставя в инструмента за занитване и се вкарва в пробития отвор. При натискане на дръжката върху дорника се прилага сила на опън. Главата на нита притиска втулката, в резултат на което диаметърът и от долната страна нитът се фиксира. В точката за счупване опашката се откъсва и изпада от кухия нит. И натискаме дръжката на клещите. Перфектно за работа с ламарина, монтаж на ламарини или направи си сам проекти. Просто се захвани и започни. Можеш го!